Цецка! Цеци! Абе вземи топка да центрираш, стига си я води оттам с твоите глупости, бе. Абе вземи топка да центрира един път, стига си, ще ги лъжеш. Още те ги направи. А, така Косто. Още Косто бутни. Бързо, бързо. Да не бие. Косто! Девид! Абе идеално ти е на левачката бутни стреля, бе. Той там. Отваряй, Марто! Как ще получиш така пред него? Да върви, Боби! Отваряй така! Ей го напред, бе, напред, бе! Браво! Бързи по-точно! Бързо работи! Директно! Его, Боби! Нищо. Бобе, не бързай да отваряш, стени на позиция! Бобе, бързи се! Иди Бега! Марци, дай напред! Айде, Марци, гледай! А, така, влез навътре, Крис. И калата, първо и Марто, всички са добре. Марто, там на крак трябва да получиш пространството. Айде, Пакилов! Да. Malo bързо решавай. Бобо, дай назад, бе, Бобо! Малка! Кой ще падне центъра, бе, Бобо? Малка! Играй по-бързо, моето момче. Браво, Теди! Излез! Давай, по-бързо, Кала, виж какво става. Малка! По-бързо препръвде, по-бързо да това водене за всеки ден ти давам ти докосване, бе, стига, бе. Стига за какво да мачкаш тази топка по десето? Карл, тук те остават всички Марци там свободни. Тук не се свиват, добре, много бързо става да я превърти. И обратно, когато от другата страна... Дай му на мене, стига ми стиде! Айде, Бакилка! Айде по-бързо! По-бързо! Добре! Айде, Боби! Браво, Бабка! Давай, Крис, давай! Давай, Крис! Да, пак остана. Давай, Крис, вътре сам, бе! Слизи, Бобче! Добре! Марто, стиго, бе! Шутирайте там, бе! Марто, ето, Бакилка, не отивай близко по него, я! Шутирайте, бе, Ванчо, шутирайте къде отиде, бе! Идва, спиш! Шутирайте, сам Крис! Дай на Митака, бе! На тапата! Ех, мама, Вътре, какво правиш? Тапа! Центрирай, Крис! Айде, бе, Бакилка, айде, бе! Стъпи ми! Валка, стига сте лагали, шутирайте! Добре, Никола! Айде, Денис! Костов напреде, бе! Пек по-малко сме 30. Дай назад 30. Шутирайте тази врата, бе! Добре, Денис, добре! Ти си! Не му стъпай, бе, ти си по-бързо! Ти си, бе! Айде, Валка! Взими, Крис! Ето е, пази! Браво! Айде, Крис, върне бе, Крис! Бързо, бе! Ема! Боба, айде по-бързо! Шутирайте от тази врата, бе, Ванчо! Айде назад, Бакилка! Нищо, давай! Айде, Валю, обратно! Така, Вал, добре! Айде, Денис! Добре! Криска, не се бори! Разви се! Тук, кой е до него? Те него, бе! Ама викни го тогава, не мога да съм, бе! Излизай! Да, тръпни назад, да! Отвори пространство! Давай, Марци! Мартин! Ама по-бързо трябва да се гледа. Давай по-бързо, айде, давай! Браво!
пас. Браво, Марци, браво, момче. По финти се разделяш. Марци, лев крак вътре, бе. Пак е сам. Давай, Бакилюка, давай на линията на пат. Давай, Бакилюка, остави ги. Исто! Много си излитаме, Кала! Браво! Папа! Колко пъти е? Браво, Никола! Браво там, Денис! Браво, добри двойни, браво! Добри! Go. Ето това е бал! Unfortunately. Алло, Крис, по-бързо тук, по-бързо не ги лъжете, можете по-бързо. Добре, Никола, браво там. Кой е това? И шутирайте още повече. Път едно и също с тебе. Давай. Дай да обучи на двамата нападатели. Come on, Гледай boys. Къцо. Товяне, не отивай сега към него. Стига. Поведия, пази така. Крис, ти си! Така. Сам решавай двойно. Добре, ето тия, остави му я. Нищо, добре. Абе, Фания, бе, Фания да играем. За какво ти е аут? За какво ти е аут? Абе, Денис! Абе, Еди! Пламене, стегни гледена. Еди ти, нормален ли си? Що ми от тебе? Просто теб ще се смея. Те са двама и той паняци. Внимай. Браво, Никола, мести! Попе, защо бе, Попе, бе? Защо е лева се отърваване от топката, бе? Гледай! Отказваме ли се? Васе! Отказваме ли Абе, се? никой не те бие, бе! Давай, Мартина събири бързо. Напред! Добре, браво, нищо! Колка, като са двама са ви там, Добре. какво са като са ви двама там? Отдаде Костов. Ето тия. Браво, Кришка. Айде, ето ти, Крис, дай се, но Денис! Денис! Отлично, нищо! Нищо, важното, че опита с левака, добре? Айде, Костов, далече си, добре, Крис? Добре, далече си. Ама двамата излизат там един и можеш да излезеш там един и да останеш на Васил. Васил е сам. Много е капути напред. Айде, пак, Костов, пак! И го, Боби! Добре, Теди, добре. Идва Цеци! Спокойно търпение, бе. Търпение. Игри веднага навътре. Браво, Кала. Търпение. Георги, ти ли си на урок после? Добре го изненада, добре. Никола, кажи като са двама там, направо да центрираме. In defense. Да центрира направо. Що не би? Костов! Костов! Его, Костов! Дай, Пламене! Браво, Кала. На места! На места! Дай, бързо! Гледай от другата страна, дигни главата! Браво! Василе! Ела бе! Айде сега. Good goal, yeah? Василе, какво правиш? Криши. Патре, ето едно добро овладяване. Well done, Криши. Изпълта! Да, там. Това са втора топка за отца, бе. Нещо притесняваш. I think I got that as well. Абе, рипни там, къде трябва да излизаш контра? И да излезе отвънка, за какво ми даш? Втора контратака ми правиш. Браво, Кришка! Браво, Широка! Втора контратака ми правиш са. То бива.
втора контратака ми правиш. Нямаш ли сила, издрите един следен там да се макалната. Точно така, виж как да... Това е тази простотия сега. Ако не можеш си преди, дай излезе сега, са глупости, които се пралипа. Шибни и боца там да излезе. От нищо ще вкара гол от корна. Браво, бе, Шарончеве! Леко си се бори. Дай Бобо, къде дръпало! Шарончеве. Така! Айде, тръгвай. Айде, Нищо, давай. айде, момчета. Стапа, търпение искам от тебе, бе. Као и от тебе, по-малко. Айде, може. Дай му път. Добре. Въртиме, като не знам какво. Вратар имаш! Бабе! Кристиан, Тор първия път е дай. Браво. Браво, бе, Коле! Браво, бе! Цеци! Айде, стига се те ми навалиш така, бе. Вече колко време стана, бе. Не, 2 метра си стига, то за какво тренираш като бол, бе. Вземи стъпи малко, стига го пуска, моля го пускаш като... Леко на десно. Айде, Бобе! Дай, Бобе! Пацо! Отил се събирай. Ай. Пепо! Добре, Отил, добре. Браво, Василка. Много добре, Мотилка. Навътре, Василка, навътре, Мотилка. Ставай го. Навътре. Давай, Кристи, давай. Отваряй, Теди, отваряй му! Браво! Браво, да се смяваш. Кристо, браво, много добре. Важно е да се изхвърляш. Айде, Мартине. Добре. Коле, беги напред, бе. Коле, беги напред. Стоп. Коле, двама на дили си там. Вижте Шарон къде. Бързо! Браво, бе, плати! Браво, момчета! Nice ball from Patsy. Браво, бе, Шигър! Айде, Паце! Просто, покажи се Дай, някъде. Шаронче! Петка, да прави игра, бе. Браво, Бобе, стисни се, моето че не се разбрах. Коле! Ма същия си! Ма гледай! Гледайте ли топката? Бързо пари сега, дайте ли малко! Крис, тук е твоя. Вземи го да Костов, вземи го тук един. Теди, вземи го. Браво! Няма дай, бе. Браво, бе! Абе, Коле! Ма дай по земя, бе! Ей, тук да гледам! Кой те среща? Какво ме прави? Ние сами! Да ни интересно! Ма мене Брато! притежи, бе! Шаронка, давай, трябва да е взема. Давай, излизай! Сам си, Крис. Стъпявай, отстъпвай! Веднага отстъпвай! Давай! Аре, бе, Цеци, аре, бързо, бе! Денис! Аре, бе. Давай, играй, бе, Бакил! Цецка, какво правиш, бе, брат? Цецка. Браво, Марто! Дай Боб! Влизай навътре. Дай Боб! Браво, бе, голям! Коле, вземи си малко. Аз с тебе най-много очаквам. Браво, бе, Марто, само не се бори. Тапа, вижи, бе, тапа! Идва! Давай. Марто, айде, бе, спиш, бе, Мартине! Мартине, ти няма 2 метра! Трябва да викам се и по тебе! Ево, Ванчо, бе, Теди.
По-бързо се нема никой, бе, защо, бе? Саши! Саши! Идва! Идва вече! Милка, запази емоцията. Давай, давай, давай. Силта не е много лава. Кава, протигоряваш ти. Давай, давай, бъкри от ръката. Браво. Твари бързо. Вътре Крис Вест още бе. Айде, Не си разиграват. покажи се. Черно беги на тъчка, черно беги на Айде, тъчка. Боби готов е, Боби готов е! Боби готов е! Запорете го, не готов е, ето я. Готов е, рано е готов. Прите я! Давай назад, бе, коле! Пъти няма спринт! Той се бори, ти се Айде, да дръж го Върни там, назад бе. тогава! Айде, бе! Гахти павлукията. Ти нормално, ти не разбираш от дума, бе! Това не е нормално, Стойно! Ето ги до мене ти! Бързо, бръсни, бързо! Там е дошла, ама не! Ей го е! Бъкрил! Ти не си го видел кала! Спираш ли се чудиш пак и ти? Така трябва да е махана оттам! Крис Вест сега навътре вече като. Браво, Марти! Браво, Марти! Крис, влез сега като ида насам по-навътре, а после като трябва да разиграва, че излезеш да ги биеш. Влез сега навътре още. Давай, отваряй, дай да спри! Ти не имаш да ти пена! Така. Ето я! Валю, внимавай! Давай! Не се затвари сам! Ето тия. Ето я! Наша, тъч. Браво, Коленце! Браво, моето момче! Да не можеш да тако! Обратно веднага, бе! Браво, Костов, обратно, бе, Костов, бе! Абе, го се поеме с него ти как е, дай на Иван, бе! Така, Крис, така, нищо, давай! Иванчо, ма влез малко навътре, бе! Давай, ти си така. Запази я сега! Няма... Браво! Крис! Акцента лево. Иванчо, ама там не е за сега, Иване, какво правиш там? Какво правиш там? Аре, скачай горе! Така! Браво, Тапа! Давай! Браво! Тапа! Няма. Да. Коле! Кога вкараш своите? Ама Коле, искам динамика да вкараме. Голям това. Разбираш ли ме? I didn't see it because I can only see his tiny screen, so I couldn't see what's happening. I just heard it hit the crossbar. Кой си играе? Валю, стигай там, Иван, влиж дупката! Добре! Давай! Така, тук кръп. Можеш, бе. Искам да натискате и можеш. Голязеш малко. Браво, бе, Коле. Дай, Марти. Too fast. Браво, давай са назад. Това е футбола. Напред-назад. Браво, Силче, леко ходене навътре. Точно това е. Черонка. Нема смисъл.
Браво, Боби! Браво, Боби! Идва! Бато много грешки, иначе... Супер, като позиция, като отиграване и грешки. Бобо, цяло време там, нема игра. Това ни е проблема. Много грешиме. Не предизвикани грешки. Кава същата работа, ето това е говорена. Единия твърдия на вратара, само ти му я вдаваш веднага пред него. Не може. Разберете го. Това се наказва от противника. Ние не знам къде толкова. Давай назад, Василка, давай мъжността, давай. Футбол изисква много енергия. Браво, Боби. Давай. Браво, Тапа. Браво, момче. Давай. Дай Тапа напред. Василка, по-сериозно. Сам тръгваме, Крис! Крис, тръгваме! Сам срещу него! Айде, Крис, още навътре! Его, Крис, де, Валио! Айде, Валка, его, Крис, бе, братко, защо е там, бе? Давай, кой. Влизай, Широка. Не, добре. Идеална Браво, атака, дай, Широк. Браво, бе, Коле, как знаеш, че навътре среда. Бързо! Тапа, Напред! Бързо, Денис, тръгваме, бе! Костов, стига и там, бе! Аре, моля, приберете! Денис! Давай напред. Напред, Кава, да мога го биете, 9 номер. Това ти е. Шаронче, къде трябва да отвориш? Вакилка, защото си се знал предварително. Сега трябва да го отстъпиш назад. Давай назад навътре. Бързо! Аре, излизай, Теди, изкарай ги, бе! Пак си измислиме футбола. По-добре отколкото да дадеш на тек. Добре. Широнка назад е моето момче. Още ги защити. Дай, там. Дупката, да го вземе, да може ти да я вземе. Браво, Кава. Фаул биеш, Марси. Фаул има, Марси. Василка. Мани Петра. Виж къде. Защото виж бегаха. Виж къде трябва да я докарам. Тапа, виж къде трябва да я докарам. Крис, това е прекалено бе, моето момче. Его, Крис, бе! Ето, идеално! Дай му пак, Боби! Айде, де! От другата страна, бе! Тапа! Момче! Тук ти кръгва Боби! човек и пак правиш Вижте го, стойка Крис, напред. втори, трети път, Валио! Излез! Денис Треса си там да разиграва по-остро, излез. Обратно, Денис! Добре! Така, Денис, без само натискай. Браво, Денис! Никола вече не му трябваше там 1 метър. Никола, не е нужно това тичане. Не е нужно това тичане 1 метър там удар. Айде, стиги с това топка малко да върни. Така. Айде, Костов, още малко има, стига клепа. Дай да я върнеш, да не я загубиш, Марти. Вакилка, не мога пред трима. Добре, Денис, хайде. Не я губи само. Тръгни. Как 1 метър си подавате на?
Един метър си подава тебе. Колко фара още малко, че почна да клепаш. Боби, покажи се пак. Полуобърнат, ето го Костов. Това се оттам идва тази топка, бе, Валко, върнете я, бе. Костов, покажи се тази дупка, бе, стига се крий. Ето го отседи. Така, стига се крий, по-бързо играй. Опасен е този пас, по-бързо играй. Леко във крилко, гледай, стой повече на позиция. Измоли се вече. Той ми вътре само. Поне паза за си да ми дадеш това, къде ни трябва. Ти, Дани. Дай, Дани, дай, Дани. Айде, който, Денис. Добре, Никола. Васе! Добре, его Денис. Нищо, добре. Много сте тук. Не мога да е сам. Аре, Валю, проследи го, бе, сега. Само натискай. Спокойно, пазия. Ти си до него, на 1 метър и той влиза. Той как да реагира? Вземи го, де. Айде, Кал. Браво, Кал. Взимаш, Валю. Обратно. Малка, махнете от тук. Добре, наша, айде. Взиме, Боби, фърляй. Нищо, Валю, айде. Малка, имате възможност да изкарате. Махне ще се готави от тук. Айде, де. Без ал, Денис. Добре, Денка, добре. Обърни я. Его, Крис, него нам по-бързо действай, бе. Навътре, Василов. Навътре, бе. Добре, нищо. Кой е тук близко до него, бе, Васеле? Пепони, айде! Браво, бе! Пепи! Без фал! Пепи, излез напред, дай им самочувствие малко, бе. Стига, де. Махни дълга, айде. Тръгвай. Излез. Пепи, ела напред, бе. Василка, седиш по-близко. Само разиграваш се, не с толкова да тичаш. Искам само да върви топката. И не фантазета. Браво, Крис. Долу бутай напред. Там се види долу. Нищо. Ето, взе си е факт. Ето, взе си е факт. Трябваше играе централните защити. Стой това. Айде, Ванчо, давай, Ванчо. Натисни малко. Гледай, Дани. Добре, Дани иска да излезе. Натисни малко. Добре, Криска. То свърши матча. Леко назад, много добре. Не, бе, Пепи. Сам, Боби. Дай двамата централни защитници, Калян, отстъпате. Далече сте. Пепи. По-бързо става топка, много добре. Браво. По-бързо става топка. Това е за двойно. Браво, бе, Марци, бе. Браво, бе. Там е паза, бе. Денис, тръгвай тук до мен, бе. Денис, бе, затвори го, бе. Денка. Дай, излез. Денис, излез. Излез на наво. Така, айде. Дай към топката, Черон. Дигнете темпото, че влизате. Стигате преди тия кратки. Да, стигнете ви малко ускорение, че влизате. Сега се пресечете. Дигнете малко темпото. Дани напред. Пеше, ма един часа на терена. Пас, бе!
Пак не е делка. Галяне, внимавай! Предишната топка къде е на бутака? Костов, место. Там, Крис, по-напред да не подаве. Не, бе, то свърши. Ето тия. Добре. Дани, не се връщай повече. Така. Обратно, Не, бързо, Дани. Никола, бързо. Не, Бързо, леко, Дани, бързо. леко. Денис, отвори. Боби. Обратно. Добре, обратно Леко, пак. Дани, леко, те имаш контрол сега. Дай, Данка. Бобо лево, бе. Абе, Бобо... Банчо. Така, Боби на друга страна, Иван. Бобка, бе, Дана. Ето, бе. Бобка, бе. Браво, Дана. Бобо да не се изхвърли. Сега назад, бе, Бобо, бе. Сега назад, бе, много лесно. Ей така протягаш крак и двойно подаване. Що? Браво, бе, Данка, бе. Его Иван обърния, бе, Бобка. Боби, Или път давай, тази Боби. топка, бе. Его Крис. Дай една дълга. Тапа! Къде трябва да си? Бегай оттам! Стига, бе, нали ти говорих сега на полувремето, какво трябва да свършиш? Калуяне, ама ти си вътре, ама имаш и бек. Седиш предишната ситуация, трябва да събереш малко, сега пак и си винаги закъснел. Аре, тако. Елате всичките. Бобов, карай го вътре до централна защити. Давай. Така. Дана, ела към мене. Дана, давай. Давай, ще мине, давай. Денка, тръгни към тази топка. Добре, Валю, дай да стъпи. Браво. Леко, не. Добре, Кал. Обърния, бе, Денис, бе. Бобо, не подсегай с крак всеки път двойно те преодолеят. Добре, Косто, пак. Бегай там да не бавим на играта. Ай, Крис към топката. Сега не спираме играта. Никола, това да не се бавим да спираме играта. Орло, бегай там. Бегай от тук отзад. Да не бавим сега да спираме играта. Аре, бе, хили. Денис! Аре, Георги. Никола, стойте, защото мога да се да кажем какво ще марините. Седни за хвърли си, нищо седни. Хайде, добре. Обърни, бе, може да се обърне. Много пъти взимаш, обърни. Бобо, внимай, Бобо. 4-5 човека. Не, служите си, горещи начали, защото трето по време пак мога да влезете. Ето, забива се на човека. Това се! Костов! Да. Боби! Дай да спирам играта. Кажете нещо, защото мога да се трето по време да вземе някой въздух друг да почне. Боби, елате се умори. Още да извикайте! Боби, кокале! Нищо там човек скача, ела само обаче. Боби! Марци ти отговаря за втора града. Назад. Зад Калуян, давай, къде му е гърба? Седнете там на амфито.
Тато, стъпвай бързо! Пацо, внимай, тръгне да го лъжат. Ама спокой се, не искаш и аз да ме чувствам. Къде съм ти казал, че трябва да си ще? Добре. Къде бе първи, втори гол мога да го чувствам? Не бе, Ксено, не бе. Излез се. Абе, пани да играем футбол, бе. Карай някой да видят тия нещо. Какво пак се притеснява? Той баба вътре. Казвам ти нещо. Ела, Дани, ела тук. Ела тук с левалите. Давай. Дай на тъч. Марчо, отвори, бе. Вало, по-назаде. Вало, по-назаде. Обратно! Бързо. Чакай. Гош, айде. Айде го. Гош, махни го. Ево и Георги. Бобо, давай назад, бе, Бобо. Ево и Георги. Георги, за сцената гледай само. При силно напред, да. Одар е хубаво, бе, Пацко, бе, Одар е хубаво, бе. Добре, Валю. Одар е хубаво, бе, Пацко. Георги, гледай за сцената Точно само. така. Айде, Гош, писи. Огнян, покажи се, бе, даваш моя. Ти се става за червен. 2 метра вляво. Напиваш и... Добре. Сам, Крис, сам! Крис, дай към вратата, Крис, дай към вратата. Отвори му едно двойно, бе. Крис, нищо, бе. Крис, боци напред, бе. Боци му вратата. Бобо, отваря на тъча, Бобо. Валю, той вижда къде се обърна. Айде, бе, Бобо, бе. Аз сега той се вижда. Ето тия. При тебе ще дойде. Ето тия сега. Видиш ли? Токале, говорете си двамата. Ето, казах ви къде ще дойде. Боби! Ама не бързи, Боби. Той за Валю. Давай, Гоше, давай. Ванчо, види хора там навътре, бе. Гледай, закъснявате, айде, бе. Пато! Матапата, бе! Ма ние не можем да обърнем един път. Не, бе, пас, дайте двой. Бе, по-търси, айде. Много бавно. Добре. Дай, да, натиска. Тиси. Дай, Шаронка. Да. Дай, Крис. Дай, бе, Шарон, бе. Ама как ще спираш, бе? Дай, да. Ма, Шарон, как ще спираш, бе? Дай, Дана. Давай, бе, Дана, бе. Давай, не се отказа. Данас, давай по-бързо, подавай. Свари. Айде, бе. Да, много се заиграваш, ще ти вземат. Всеки път това. Ванчо, оставя и там, като разиграват, мини по-навътре, защото те много разиграват. Нищо, Гош, нищо. Айде, давай. Епа, трябва да си тук, да не му подава. Там. Взимай си разито. Давай, бе, Дана, бе. Ама, Дани. Гоше стига. Ефо! Ела насам, бе. Крис! Ефо, айде! Излизай всички! Дай, Бобо. Браво, бе, Коле! Така, Бобо. Трябва да обърнем един път поне. Тръгвай, Сани, отваряй. Валя, Ванчо, айде, ако сте свободни да излизаме сега, айде, давай! Глей! Валка!
Виж, 1, 2, 3, 4, 5, ако ще му е да излизане, няма смисъл сега, за какво седите вътре? Боби! Абе, да стопори се, ти пошла да ходиш на него на десто, къде си искаш. Браво. Дана, се покажа, отваряш, за да може топката да се подаде. Бобо, леко, Дана. Еца, давай, Бобо, давай, Дана. Браво, Браво, Ефо, Марти. Ефо! Капа, би го докъде си ръб. Ето. Това е достатъчно. Давай, Дана, твое. Да, отлично, да. С едно пацо! Марци, устъпай предварително. Цеци! Ставай навътре. Те ни излиза. Добре, бе, цяла седмица това, бе. Влез навътре да го продължиш, ще опазва. Добре. Любо, бега назаде. Боби, кой скача? Айде. Не, Боби е изкача другия. Кой, Боби? Давай, давай, ости, стенай къде и да се включи. Марци, гледай на къста. Начо, айде, бе. Оле, Айде, влез. на позиция. Айде, ти не си замърдал днес. по-бързи. Ти не си си Скоро подиви. глупости. Сега цел матч. Дани, събирай. Точно така, Дани. Добре, Боби, сам. Нищо не, влиз леко, бе. Леко, Ефо, покажи се! Сам не е мене, за да го далеко. Дани, давай напред. Шарон. По-силно, иначе много добра. Давай, давай. Леко сега, Шарон. Браво. По-силна по диагонал. Браво. Дани, дай леко само назад. Не по топката, а назад. Така. Така. Това ти игра. Капа, ритния, бе, мой топче, бе. Ритния, бе. Ви сте фантазета, бе. Марки, отвори. Аре, бе, Кала. Стига, Мази. Отваряй, бе, Кала. Айде, Георги, бе. Айде, Георги, давай. Браво, бе, стих. Айде, бе, Любо, бе. Его във вилката. Да, широко отваряй. Ето го, Дани. Давай. Давай, Данка, надигравай, бе, надигравай. Браво, браво. Топче, браво, браво. Капа, ритния, пак прави на положение. Дани, научи я там. Нъзо. Ето го. Бобо навътре, бе, там Марци. Марци дава вътре. Добре, Коле. Дани, леко, тичане. Да ти го не питам. Не на тебе, че разчитам, аз ти гледам. Давай вътре, Бобо! Те изгубва цялата сила, Марко, къде имаш? Стой там, бе, защо се връща сега, бе, Цецко, да се разиграва, бе? Паце, тръгни към топ. Паце, айде, Паце! Паце, трябва да ми се покажеш там! Гоше, Ти оправи нещата, нали? Давай, Дан. Айде, Марко. Нищо.
Нищо. Марци, дай на боксове. Пак. Абе го Бобо, бе. По-бързо, бе, тако. Его, бе, Георги, бе. Що на него искаш, пък го даш 10 метра страни. Покажи се за двойно, Валю. Добре, като идея, добре. Пазия. Без фаула. Опа. Пацо, стига. Браво. Не, Дани, беги напред, остави я, бе. Много остава сега, аз не мога да разбера там първия пас. Тръгвай, бе, ето ти подстрахва. Браво, бе, не ме сети как искам. Дигонално трябваше да му отпина. Засада! Ярон, пази засадата, моето момче. It's offside. Яронка, пази засадата. Дана, давай назаде. Дана, давай назаде. Така. Това, бе, Георги, още, бе. Давай Боби на десо. Давай. Не, бе, Георги, не, бе. Може, мани тази глупост, бе, Георги. Давай, Данка. Само той. Оп, стой, не посегай. Само той. Любо, махайте се, Любо. Паз вече. Ванчо, покажете му се, паз вече. Минута и половина. Не паса заето, ще я ритнеш ако трябваше. Давай назад да Бог. Дани, дай, последно има една минута до края, давай. Много си усъпил, Марти. Валя, обратно. Айде бе, Бобо, навътре бе, Бобо. Браво, Тапа! Айде бе, Пацо, не може да рикнем кога трябва. Saberi, Коле. Тапа, Марси. Аре, Марси бе. Его път. Бърни му. Разбира се. Давай, Дани. Лек. Тако, стига с тези стрели, бе. Стига му вика, бе. Тако, спокойно, бе. Бойче, стават и грешки, да не си мисли, всеки път може да криш. Валя, давай напред, Валка. Теди, избутайте ги напред, за Един какво до друг, почва да играва. с криш, така, само позиционно. Не го бий, оставай го, Кчарон, оставай, беги назад. Айде, тръгни, Георги. Василка, давай на дясно, без се вътре ще ни играеш. Крис, седи в центъра само. Айде, идвайте. Аре бе, Кобра, по-бързо бе. Цеци, тръгвай. Благо е там, спокойно. Благо е там, не яри. Бързо. Дай го, Иван. Копни му, бе. Отлично, браво, нищо. Къде там да даде, бе? Кобра, Боби. напред, бе. Дана, ходи го вземи сега там, бе. За какво Боби сте го привлекли? 4 човека, с него пазите един. Не виждаш ли, че е пред тебе? Какво сте? Без работа сте? Кчарон, беги напред. Кчарон, отивай при бега, бе, По-рано, Боби, стига се плаши. По-рано. Айде, давай, ти още малко, айде.
понеже сме човек по-малко, влиза направо. Беги пред защита. Това. Бакрилка, беги пред защита. Крис, пред нападател. Зад нападател, Крис. Наподая по-рано, Дани. Ефо, по-бързо! Бакрилов. Его, Крис! Бакрилов, пред защита. Давай. Цецка, къде е там бе, Цецка бе? Така, Бакрилов, само пред защита. Бобо, остави го бе. Боби, ама. Леле, той е страшен тигър. Крис! Ела, почива. Ефо! Ванчо! Смяна, господин съдия! Смяна! Бобо, влизай. Шарун, десно крило. Дани лево. Крис, десен халф. Играеме с трима. И трима нападатели. Ти пред защитата. Коле Гузе. From the next game. There's 3 games with Lokomotiv today. Скоро двама човека бе. Спри се сега, Костов! Спри се! Не, его ключи трябва да не се не пуска. Сам е шут бе. Need a bigger screen. Really. Абе, какво ще викаме? Ще гледа един на един, какво да викаме? Тук си я влезеш. Загледай бързо. Тук ще влезеш. Десно крило. Аре бе, събрат. Дани назад. Към кобра. Горе, Костов! Аре бе, Костов! Коле, само стой, не се бори. Така. Не се бори, бе, дръпни се назад, бе. Така. Юли, отри, вече там. Play Sean. Браво, бе, добре ти, бе. Айде сега! Давай, бутай. Как нищо, бе, нищо, взима и гол, как нищо. Добре, бе, Дана. Цеци! Ще можеш ли, бе, Крис? Цеци! Не иска Шарон, не иска Шарон, деня на Шарон, давай. Давай. Нема тебе, кръгът деца ще извади без това. Нема. Браво, бе, Блаже, бе, без да ти казвам, бе, ти си страшен, бе. Само по-навътре, Блаже, по-навътре. Бакрилка, така, моето. That's exactly 20 meters. 22 meters. Смяна, господин съдия! Крис, почивай. See? Шарон, Does he practice? десен вътрешен халф. He does that 100 times. Аре, влизай, бе. That's Десен крило отивай там. perfect evidence of him not being able to do that without thinking. That should be a goal 4 times out of 10 from that position.
Благо, кобрата, весело. Ай, Bravo, Ceron. It was a goal. It was a goal. It was a 30-40% chance of scoring. If you wanted to make it under it, fine. But he wasn't accurate. He missed the goal. Айде, без навътре сега. Без да ти даде. Айде, Ципо. Добре, теби. Айде, по-бързо сега. Бързо, бързо, бързо. Бързо. Down before you place there. Bravo, Danove. И къде събрахте 10 човека, бе? Ма обърни я, бе. Обърни я, Черон, не сам, бе. Не, тук. Там. Добре, Кала. Не, колко са? Makes me angry. He should be out there playing those shots again and again and again till it just becomes like second nature. He shouldn't have to think about that. Айде, айде, бе. At that distance, I think it's really acceptable. Bravo, Tapa, само un po' più. If you can't, anyway, we know what we say, but it's great that it's on Bravo, e film, colete samo napred, bravo. and I'm going to make him watch it Добре. 5 times. Дана, много добре му се учи. Can score that distance. Боби, що отстъпваш, бе? That distance. It's good. Аре, беди! Боби, що отстъпваш, бе? Тапа по-близко, виж. Тапа, идва, Тапа! Rubbish, come on, tap up. Айде! Айде, бе, побе. Айде, бе, побе. Ама по-близко, Боби! Тапа, твърд, Тапа! Виж, че се приема на палата, къде отваряш там? I think he wanted to place it underneath because there are 4 boards there. If he was accurate, probably the goal had a chance. Айде, Дани! If he wasn't accurate, Кефо, пребори се пак, Кефо, айде, де. Айде, фърли тъч, пребори се там, they бе. want to put it up, Аре, бе, коле! Абе, place it on the ground. Дани, вътре, Дани! He thought to himself he won't be able to Добре, Валя, обратно. score Обратно теби. Обратно. Вида, because they were нищо. tall boys. Браво, бе, Жуве! Точно така, близко само един до друг. Гледай, гледай. Ритай! Бе, какво трябва да ми се обяснявай, бе? Все нещо ти има на тебе. Вътре от седмица вече не ми се чтени. He's wasting his opportunities. Браво, Жу! Браво, Жу! Тапа, къде са? Беги от червени, Абе, какво по-рано, бе? По-рано, бе, няма смисъл. Ефо, стой по-рано, бе. Гле, Ефо, айде, де. Браво, браво, давай. Добре, Валка. Браво! Ефо, Ефо. Аре, бе, бързо, бързо. Той не играе с топката. Аре, бе, Боби, бе. Той не играе с топката. Ама той не играе с топката. Абе, не се дръзвай са, бе. Аре, да му, бе, Волю. Аре, да му, бе. What's that for? Абе, Благо! Дай вече напред. Абе, ритми, бе. Giving the ball away, so it's like watching Stoke and they're winning 1-0. Браво, Весе! Браво, Весе! Благо! Ето, аз ти връзваш обувка. Давай връзваш. Обаче, когато те имат топката, не си ти карат гол, бе. Not good at all. Not impressed. Ефо, там стой, бе. Там не му да подава на него. Валю, фани го там. Why would Rumen give him a second chance?
Why would Ruben select Sharon to take Eto free ti kick? Epo. I wouldn't. Gole, davaj Čoroni ti nazad. A vidi sad ustopiju ga ne se bori, pa ustopivaj. Služi me. Bori. Davaš, ne se zakone. Ajde, ajde. Ajde, sad igramo. 3 minuti. It's a matter of practice. Bobi, evo na tame koji pazi za Bobi. Evo na tame. Nije u tam, Matija već je u tam. Nije u tam. Kostor, ko je tva oželje, Matija ta toplje Barnijeve. Nema dalje ustupaš. Bravo, Vese. Ajde, Boris, trgaj. Quago prima di Zerbat. Kawa, nogu si ustupio. Така, стига повече Kawa. Браво, Жу. Kostov iskave, dakle, Kostov iskave. Дай назад, Кобър, дай назад към нашата врата. Тя е сложна тая. Дай назад, Бакрилов, към нашата врата. Браво, бе, Жу. Ti plava da treba ti spirati. Браво, Весе. Браво, бе, Кава. Аре, не, погледайте вътре, вземи ме. Браво, бе. Браво, бе. Айде по пулкова. 109 тук не може. Го напред, Чарон. Чарон излизи напред. Дай, Весе. Браво, Чаронче. Дай, Жу. Не пак си вземе. Браво, бе, Коленце, бе. Дай назад, Кобра. Боби! Пау, играеш шпица за те? Да. Благо, какво правим? Боби, Боби, сега бе, пак е паска. Стало играем. Давай. Бавам. Цеци, айде. Айде, давай. Браво.